секунди. 50, ляв 4 плюс. Ляв 4 плюс. 40, 10, 4 плюс. Спираш за 30 с фракция, внимание. Ляв 3 минус. Дълъг затваря. 30. Ляв 5. 50, 10, 3 плюс, внимание. 10, 3 плюс, внимание. Веднага ляв 4. Ляв 4. 10, 3. Отвори в ляв 5. 10, 5 вътре. 50, ляв 4 минус. Дълъг, внимание. 3 плюс, внимание. 4 минус дълъг, внимание. 3 плюс, внимание. Веднага 10, 3 плюс вътре. 30. 10, 3 плюс с неравности. 70. 10, 3 плюс отвори в ляв 5. 50. 10, 3 плюс отвори в ляв 5. 50. Ляв 6, 5, 120 газ. Ляв 6, 5, 120. Ляв 3 плюс, дълъг, внимание. Веднага 10, 3 плюс. Ляв 3 плюс, дълъг, внимание. Веднага 10, 3 плюс. В ляв 4. 10, 3 плюс. Ляв 4 минус. Веднага 10, 3. 4 минус, веднага 10, 3. 30, ляв 5, 3 минус. Ляв 5, 3 минус. 30. 10, 3 минус, дълъг, внимание. Ляв 3 минус. 3 минус, дълъг, внимание. Ляв 3 минус. 50. Ляв 4 плюс. В 10, 4 дълъг. Ляв 4 плюс. В 10, 4 дълъг с внимание десния. 40 спираш 10, 2 плюс след моста. 10, 2 плюс след моста. 10, 3. Веднага ляв 3. 30, ляв 4 плюс с неравности. 70. 4 плюс неравности. 70. 10, 3 минус, внимание, фракция. Ляв 3. 10, 3 минус, внимание, фракция. Ляв 3. 10, 5, 4. 30, ляв 4 минус. Ляв 4 минус. Отвори 10, 5. 100 на С с неравности 100. Ляв 4 минус. 100, ляв 5, 5 минус. Дълъг. 4 вътре. 5, 5 минус. Дълъг. 4 плюс вътре. 50. Превал. Той в ляво 100. 10, 4 минус. Веднага ляв 4 дълъг затваря. 10, 4 минус. Веднага ляв 4 дълъг затваря. 10, 3. Ляв 4 минус вътре. 3 плюс. 4 минус 3 плюс. 10, 4 вътре. Веднага ляв 3 плюс. Веднага ляв 3 плюс. Отвори 10, 5. 80. 10, 4 плюс. Спираш за 10, 3. Спираш за 10, 3. Веднага ляв 2 плюс. 30, 10, 5. 30, 10, 5. 2 плюс дълъг затваря след моста. Фракция на двойката. Затваря след моста. Отвори в ляв 5. 30, ляв 3. Отвори в 10, 5. 10, 5. 30, ляв 5 минус. Веднага 10, 5 вътре. 50 с скок. 50 с скок. Ляв 4 плюс. Внимание, 10, 5. Ляв 6, 4 плюс. В 10, 4 плюс. Двоен. 100 на С. Ляв 4 плюс. 3 дълъг. 4 плюс. 3 дълъг. 30. 10, 3 минус. Отваря. 30, 10, 4. Веднага ляв 3. 10, 4. Веднага ляв 3. Отвори в 10, 5 вътре. 40, 10, 6, 100. Много внимание. Фракция. Спираш за ляв 2 плюс. Спираш фракция. Ляв 2 плюс. 30. 10, 3 минус. Веднага ляв 3 отваря. 30, 10, 54. 54. 40. 10, 3 минус. Затваря. Веднага ляв 3. Ляв 4. 10, 4. Веднага фракция. Ляв 2 плюс. 10, 5. 100 на С. 10, 5. 100 на С.
ляв 3 минус 2, веднага десен 2, отваря. Ляв 3, десен 2, отваря. Ляв 3. Десен 3 плюс дълъг, внимание. 40 десен 5. 40 десен 5. 50 десен 4 минус с фракция. 30 ляв 3. 4 минус фракция. 30 ляв 3. 30 ляв 2 плюс. 50. Десен 6. 60. Десен 3 плюс. 40 спираш за ляв 2 плюс. Ляв 2 плюс. В десен 3 дълъг. 30 десен 32 ос. Десен 4. Веднага ляв 3. 40 десен 4. Ляв 3. 40 десен 4. Ляв 5. 60. Ляв 6. 100 газ. Десен 4, веднага ляв 5, в десен 53, десен 4, веднага ляв 5, десен 53, в ляв 3 минус дълъг, внимание, десен 3 минус с фракция, в ляв 3 минус, 3 минус фракция, ляв 3 минус, десен 3, в ляв 3 дълъг, внимание, десен 3, отваря, 50. Десен 3 минус. 50, десен 3 минус. Внимание. Десен 3 минус, внимание. Ляв 3 отваря. 30, десен 2 плюс. Десен 2 плюс. 30. Ляв 3 минус. 50. Ляв 4 плюс с фракция. 50. Превал с фракция. Стой в ляво. Ляв 4 плюс фракция. 50. Превал. Фракция. Стой в ляво за 20. Десен 4 минус. 20. Десен 4 минус. 30. Десен 3 минус. Внимание. Ляв 4. Десен 4. Ляв 2 плюс дълъг. Ляв 2 плюс дълъг. Десен 3 с фракция. В ляв 4. 30. Десен 3 минус. 30, десен 3 минус, десен 3 минус, веднага ляв 2 минус 3, ляв 2 минус 3, десен 3 минус, отваря, 30 ляв 3, 3 минус отваря, 30 ляв 3, 30, десен 3 минус, десен 3 минус, отвори в ляв 5, 50 на С, превал, спираш за ляв 3 минус с фракция. Ляв 3 минус фракция. 30. Десен 3 минус, внимание. 3 минус дълъг, внимание. 30. Десен 4 плюс 5. 4 плюс 5. Веднага ляв 5 минус вътре. 40 спираш за ляв 3. Отвори десен 5. 40 десен 5, 30 ляв 4, в десен 4, в ляв 4, ляв 4, в десен 4, ляв 4 минус двоен, 40, десен 2 плюс, ляв 3 плюс, десен 2 плюс, ляв 3 плюс, 80, десен 3 минус двоен, 30, десен 3 минус двоен, 30, ляв 5 в 2 плюс много дълъг. Ляв 5 в 2 плюс много дълъг. Десен 2 плюс. 30. Ляв 3 минус отваря. 30 ляв 5. Ляв 3 минус отваря. 30 ляв 5. Спираш за десен 2 плюс дълъг. Десен 2 плюс дълъг. Ляв 6. Ляв 6. 30 десен 4. Спираш за ляв 2 плюс дълъг. Ляв 2 плюс дълъг. Десен 2 плюс дълъг. 2 плюс дълъг. Ляв 4.